Взимаме, зареждаме силиконовия пистолет. Сега трябва да умислим, нали искаме да правим количка. Да. Имаме всички тези части, които за сега няма да са ни нужни, освен ако не искаме да добавим нещо. Значи, трябва да разберем дали искаме... давай направо всичко да смесим. Давай всичко да смесим. Колонки, да смесим, и ракичка, и коли. Не може просто всичко да го залепиш на една пластмасова купчина и да очакваш да работи нещо. Така, значи имаме няколко варианти за подвижността на количката. В момента тя е напълно подвижна. Обаче проблема е, че постоянно ще се обръща и така. И в такъв случай трябва да ми кажеш дали искаш да е така супер подвижна да се върти на място някой път, или искаш да е солидна да стои така и да може пак да се катери върху нещата добре. Защото ако я направиш по другия начин, ще се върти постоянно е така, или по другия начин и няма да е много стабилна. Значи да я направим по стабилния начин, така ли искаш? По стабилния, давай. Добре, значи това ще трябва да го оставим малко, докато не се натиска, няма да сече нищо. Докато чакаме това да загрее, можем да обмислим какво можем да добавим. Това се е разкачило. Значи можем